open the windows. Бихте ли отворили някакви прозорци, жимата же иска да бъде по-проветрен? Как ще се провежда? Ще трябва, може би, журналистите да започнат да задават своите въпроси. Обръщам се към всички търсачи на истината. Yesterday in the hall I felt that in Bulgaria there are people who are very depressed about life. Вчера в залата моето чувство беше, че в залата има много хора, които са изключително потиснати от своя живот. I think I've come here at the right time. Аз смятам, че идвам на време. When you have got your freedom. Когато вие вече получихте вашата свобода. I tell you that only political freedom is not enough. И бих желала да ви кажа, че само политическата свобода не е достатъчна гаранция. So far I've visited many countries who are supposed to be free. До сега съм посетила много страни, за които се говори, че са свободни. Sitting down here, you should not think that all the roads are paved with gold. И когато вие сте тук в тази страна, не мислете, че всички пътища са покрити с злато. There are dominations of a different kind in those countries. Съществува господство, но то е от друго естество в тези въпросни страни. The first is racialism. Едно от тези, това е расовият проблем. For example, the English came to India and ruled us for 300 years. Така, например, британците, англичаните нахлуха в Индия и господстваха там 300 години. And they plundered us absolutely. И те абсолютно там ни разориха. And they tortured us. Те ни измъчваха. My father was in jail, my mother was in jail. Баща ми и майка ми са били в затвора. They took away all of our property, sir. Отнеха ни нашето имущество, всичко ни отнеха. And now, when there are people from
India who had to go there because they had West British passports. А сега, когато има хора от Индия с британски паспорти и те можаха да отидат в Великобритания, they are treated as immigrants. Те се държат с тях като емигранти. And trouble them a lot. И им създават огромни проблеми. While in India we have more Britishers settled down than in English land. Докато в Индия ние имаме много повече британци, които са се заселили, отколкото индийци в Великобритания. Even in America, there's such a lot of specialism. Дори в една страна като Съединените щати съществува доста голям проблем, расовия проблем като доста голям проблем. And recently there was a mayor of Washington who was implicated into a drug case. И наскоро кметът на Вашингтон беше включен в един случай с наркотици. Because he was black, that's all. И той беше без основание вплетен в този случай. Единствената причина е, че той, че неговият цвят на кожата е черен. All these so-called democratic countries are full of corruption. Всички тези така наречени демократични страни са изключително корумпирани страни. And there is tremendous disparity. Различието между различните социални слоеве е изключително голямо. Съществува неравенство между тези слоеве. Some of the people in these countries are poorer than any Eastern Bloc. И също така някои от хората в тези страни са по-бедни, отколкото вие в Източна Европа. Imagine the cold of London, so many people sleep on the street. През студено време в Лондон толкова много хора може да се видят да спят на улицата. So there is also lot of violence. Освен това съществува и много насилие в тези страни. In America everybody carries a gun. В Съединените щати всеки може да носи огнестрелно оръжие, пистолет. In Miami I saw children of 12 years carrying guns. Така например в Миами аз видях 12 годишни деца да с пистолети. And they carry drugs with them. Освен това те имаха и наркотици с тях. And I think at least 60% people are taking drugs. Според моите изчисления, в тези страни около 60% от хората приемат наркотици. There is no love between father, mother, family love. No love. Освен това, в семейството, в техните семейства не съществува любовта между бащата, майката и децата. In England, in London City, they say so, that every week there are two children killed by parents. Говори се, че в Лондон всяка седмица две деца биват убивани от своите родители. I'm told in Norway, France, the morality is so low that a housewife is allowed to practice prostitution. Освен това ми казаха, че в Франция моралът е на такова ниско ниво, че на една домакиня се позволява да упражнява проституция. In the democratic countries they want votes, so they allow people to play on the weaknesses of people. В демократичните страни
се разиграват такива игрички върху слабостите, върху човешките слабости. Like in London now they have started opening pubs from 6 o'clock in the morning. Така например в Лондон започнаха да откриват кръчмите, да отварят кръчмите още в 6 часа сутринта. Naturally people are violent, even the football fans. Хората станаха много агресивни, много нападателни, дори и запалянковците в футбола. There's no end to things that are happening. The worst thing that has come out of this freedom is AIDS. Но като върха на всичко, като капак на всичко, идва тук болестта СПИН. They do not worship Christ, but they worship Freud. They do not worship Christ, they worship Freud. Те извършват престъпления, но това е все пак своего рода едно престъпление. Socially they will go to church, but privately they are disciples of Freud. Като социални същества, те могат да отидат в църквата, да посетят църквата, но иначе те са последователи на дявола. Сигмунд Фройд. Те са последователи на сексуалния инстинкт. Зигмунд Фройд. So there's another disease that has come because of their overactivity, which is called as Rupi's disease. Освен това съществува и друга болест, Юпис, която е в резултат на твърде засилена дейност на човека. Съзнателният ум се парализира от тази болест. I went to America in 1983. През 1983 година през 1973 посетих Съединените щати. And I told them very clearly that AIDS will be coming if they do all this nonsense. И аз тогава съвсем ясно и отчетливо им казах, че в тази страна ще дойде спина, ако продължават с тези глупости да вършат. But they got very angry with me. Но те просто ми се ядосаха. And they followed all false gurus who take a lot of money from them. И те следваха тези грешни, неверни правила, като по този начин и прахосваха своите пари. In England, the BBC television told me that Anglo-Saxon brain cannot understand without money. В Англия BBC и телевизията ми казаха, че англосаксонския ум не може да разбере нищо, освен ако това нещо не е свързано с парите. They have no humility, they have no love. В тях няма чувство на състрадателност, на съжаление към съществата. В тях няма отсъства любовта. Very superficial and very arrogant. Те са изключително повърхностни хора и изключително брутални, арогантни хора. Very aggressive people. Нападателни също така. So I know that your system of communism has really made you people more on the left side as we call it. Аз добре знам, че тази система на комунизма ви е накарала да живеете от лявата страна според теорията на Шримададжи. Whatever may have been the government, the people of East Bloc, Eastern Bloc and Russia, people are wonderful for spirituality. Независимо от правителствата, от вашите правителства,
хората в Източна Европа и Съветския съюз са чудесни за едно духовно извисяване според системата на Шри Матаджи. Mr. Gorbachev is really realized himself. Самия господин Горбачов е една реализирана душа. And he has realized that he has to take the middle path. И той осъзна, че трябва да поеме средният път. And that is how it is going to work out for you people if you take your realization. А така също и вие може да го, вие може да поемете този среден път, ако направите вашата себе реализация. First of all, you'll be cured of all your diseases. Преди всичко, като начало, вие ще се изчистите от всичките ваши болести. Physical and mental both. Както физически, така и психически, духовни болести. And you will develop a balance. Вие ще установите баланс във вашия организъм. You won't be over greedy the way the people are in the West, so that they are creating ecological problems. И вие няма да бъдете прекалено да лъмтите прекалено за пари, така както хората на Запад, които по този начин създадоха и екологични проблеми за страната си. After self-realization, you will know that machines are for us, we are not for machines. След себе реализацията, човешкото същество осъзнава, че машините трябва да служат на човека, а не обратното. Човека да служи на машините. So you will be satisfied. По този начин вие ще се превърнете в едни доволни от живота същества. Because this economic desire is never satiable. Тъй като желанието за икономическо благополучие, то не прекъсва, то няма край това желание. If you have one thing today, you want to have another, going from one to another, it's never satisfactory. Ако днеска желаете нещо, утре ще искате още повече, нещо съвсем друго. За това нещо няма край на желанието. So, in America they have created mountains and mountains of plastics, rubbers, and also of broken cars. И по този начин в Америка, като резултат от всичките тези желания, те натрупаха огромни количества боклуци, захвърлена пластмаса, такива гробища за стари коли и подобни буклучински ями. And there is no glass there, because you don't know what they are doing. It's quite secretive. Освен това, по този въпрос няма гласност. Човек не може да знае какво те правят. Всичко става много тайно. So, one has to, first of all, achieve a sense of absolute truth. И така, преди всичко, човек трябва да постигне чувството на за абсолютна истина чрез себе реализацията. For example, through totalitarian regime, you are oppressed from outside. Така, например, в тоталитарния режим вие бяхте подтискани от външните фактори, от вънка. So-called this freedom of abandonment destroys you from within. Но тази свобода, така наречена свобода на изоставянето, ви разрушава отвътре. But I find the Eastern Bloc people, they have an intention which is very deep. Но аз разбрах,
че народите от Източна Европа притежават изключително дълбоко внимание към моето учение. They can recognize a person who is truthful. А освен това, те много лесно могат да разберат човека, който е искрен от фалшивия. And unpretentious. And unpretentious. But otherwise in the Western countries, you have to put up some sort of a show. Any false person even getting out of the jail from India can go and create an impression with some sort of a show. Но на Запад и в други страни човек може да играе някакви игрички, да бъде като артист, да се представя за друг. Така, например, ако някой от Индия излезе от затвора, той може да се представи за друг човек в обществото. The value of any master is according to the amount he charges for the program. Стойността на всеки майстор се равнява на тази, която той с която той оценява своята програма. Or you have to appear like a cinema actor or an actress. И тогава хората се явяват като като киноактьори или актьорки. They cannot understand motherhood. Те не могат да разберат добрите стойности на майката. Защото вероятно те никога не са имали добри майки в живота си. So I have to tell you one thing, that quality of people in Bulgaria and all the Eastern Bloc is much higher. И така, че искам да ви кажа нещо. Качеството на хората в България, в България и другите страни от Източна Европа е на много по-високо ниво. But don't be enamored by the superficialities of the West. Но не трябва да се привличате от този повърхностен блясък на Запада. And also not to be depressed. Освен това, не трябва да бъдете и потиснати. With wisdom, if you move after self-realization, you'd be one of the strongest nations of the world. Ако се движите напред по пътя, по пътеката на себе реализацията, вие ще станете едни от най-силните нации в света. It's not how many weapons you have. Не е важно какви оръжия притежава една нация. Now the time is for people of quality. Сега дойде времето на хората, които имат определени качества. Already predicted in Indian horoscopes and things that the reign of the people of quality will start now. И това също е предсказано в индийските хороскопи и свещени книги, че започва времето на водачеството на хора, които притежават най-висши качества. So it is very important that you get your self-realization. And yesterday, surprisingly, 90% people at least, or maybe more, got realization. И отново трябва да ви кажа, че е много важно да получите тази себереализация. И вчера, за мое очудване, повече от 90% в залата е получиха. Most surprising thing was, people were standing, I have never done that before, and they also got realization. А освен това, което беше най-очудващото, че дори хора, които бяха застанали прави, и те я получиха тази реализация. That really has touched my heart. Това изключително радва моето сърце.
As you know, what is Surge Yoga is already given to you. Вие вече знаете какво е Surge Yoga, аз обясних. It relates to all the prophets' incarnations. Това е учение, което се отнася за всички пророци и учение за превъплъщаване на човешката душа. Also points out where religions have gone wrong. И това учение показва грешките на религиите. Also it is related to science. Освен това, това учение е свързано и с науката. In Russia they organized a conference with 200 very high quality scientists. В Русия те беше организирана пресконференция с 200 видни съветски учени от най-висше ниво. So when I told them about the scientific side of science, they said, now we want to do realization. Told them the scientific side of Аз им обясних научната страна на Сахаджа йога и те пожелаха да получат реализация. Also there were 600 doctors came from all over Russia. They called. Обадиха се и 600 лекари, доктори от целия Съветски съюз. They also, after I explained to them what is Surge Yoga, how it controls parasympathetic nervous system, they said now we want this realization. След като аз обясних как се каже йога контролира парасимпатичната нервна система, те казаха, ние искам да изучим това учение. There are three doctors in India who have got their MD master after being MBBS, after graduation in surgery. В Индия има три доктори, които след като са завършили школа по Сахаджа йога, са получили научна степен по Сахаджа йога. It has cured cancer, no doubt. Без съмнение, това учение, този метод лекува рак. Many diseases incurable, like multiple sclerosis. Освен това и много от така наречените нелечими болести, като многостранната склероза. And there are 7 doctors in London who are doing now all the tabulation of cure. Освен това в Лондон има 7 доктора, лекари, които лекуват по този начин на Сахаджа йога. For this you don't have to pay. Освен това, това е безплатно. It's your own energy which works it out. Вашата собствена енергия лекува. So there is no obligation either. И няма и насилие, няма и някакво особено задължение. But only to get cured one disease is not a sensible thing. Но да се излекува само болест, това не е толкова разумно нещо. But it's better that you get your self-realization established, so you never get sick. По-добре е, когато вече се установите като себе-реализирани личности и никога повече няма да боледувате. I am myself going to be 78 years of age. Аз вече наближавам да стана 70 годишна. And every night I sleep about 2 o'clock, 3 o'clock. И всяка нощ аз спя до 2-3 часа. And get up very early. Ставам рано. And I travel practically every third day. Пътувам практически всеки трети ден аз пътувам. And I would have been to even to dentist. Никога не съм ходила на зъболекар. That's how you keep good health, energy. Ето един прекрасен начин да поддържате добро здраве и вашата енергия. And a joyous temperament. И едно добро настроение и радост в живота.
разликата между вас и екстрасенси. What is the difference between you and the so-called people extrasense, people who possess this extrasensory, yeah. See, there are two types of people who are being curative work. В този вид терапевтика съществуват две групи хора. One of them are really realized souls, born realized. Едните са действително реализирани души. But they do not know how to protect themselves. They do not know how they do it. Но те не знаят добре как да изпълняват всичко това. Не знаят как да се предпазват. Каспировски. Now this man is not a realized soul at all. Така, например, Кашпировски не е реализирана душа. First of all, those who are realized soul, they will never take one. Преди всичко, реализираните души, те никога няма да приемат пари. Now, people like him, Каспировски, are the people, they use black money. Хора като Кашпировски използват черната магия. I was surprised that so many children who saw him on the television are becoming blind. С учудване забелязах, че толкова много деца, които са го гледали по телевизията, са ослепяли. So many children who were sick who went to him and they got brain damage. I cured them of course. И много деца получиха осложнение, отидоха при него като болни, получиха осложнение на мозъка. Разбира се, аз излекувах тези деца. They make money and they themselves don't know how they do it. Това са от тази група хора, които правят пари и те не знаят как да лекуват. In India, of course, we have some masters of this black money. Разбира се, в Индия ние имаме така наречените майстори, специалисти на тази черна магия. They are called as tantrikas. Те се наричат така наречените тантрици. Actually, tantra means this mechanism. И тантра всъщност е този механизъм. But this is to be used only after self-realization. Но той трябва да се използва само след себе реализацията. Because they have no authority, they have no knowledge. Те нямат авторитет и познание. It is like giving your bulldozer into the hands of who doesn't know how to operate it. Това е да ти дадат една машина булдозер и ти да не знаеш как да оперираш, как да работиш с тази машина. Also, there are false gurus who are using the same black magic of mesmerism. Освен това, има и лъжливи гурута, които използват черната магия на месмеризма. It's used by putting some souls, dead souls, upon your soul. Те използват соли, някакви соли за тази цел. After realization, you can see those dead souls as groups in the air. You can see them. След като човек е реализиран, той може дори да вижда и мъртви души във въздуха. Against the sunlight. Срещу слънчевата светлина. You can also see the Chaitanya, this energy. Like small commas, shining. This Chaitanya, this energy. Vibrations. As a commas, little commas shining. А освен това, човек като се реализира и след практика, той може дори и да вижда самата енергия, самите вибрации. Now, I had told them that the soul is on your back with seven loops. И аз им казах, че
Душата е на техния гръб с седем места има върху гърба. And is reflected on receptor. И се отразява cell for receptor in the cell. И тя се отразява в чрез рецептори в клетката. And it acts as a remote control. И действа като далечен контрол, дистанционен контрол. Now they have scientifically found. Освен това и учените откриха същото, което им казах. And they have the picture the same as you see. И те имат фотография на това нещо, както е видяно. So for science also we can tell them what they have to see. Ние казваме също и на науката, от научно виждане, обясняваме нещата. There's a scientist here now. Тук има един учен. Who was doing a experiment to create absolute zero. Който експериментираше да създаде абсолютната нула. He could not do it, right? Той не успя. Because some of the heat is always there. Защото винаги остава малко топлина. So I told him to use these vibrations. Аз му казах да използва тези вибрации. And he achieved the results. И той постигна резултатите. Виждате, че съм много деформиран от професията си. Но моя въпрос ще бъде не в сферата на лечението и на самоотношението. Картината, която те ни представи. Картината, която те ни представи за Запада, е толкова ужасяваща, че човек се почва да се пита дали не трябва да съжаляваме за придобитата свобода. Are we going to be sorry for the acquired freedom? Yeah, no. That's why I'm saying that this is the best time. I canceled my program. Затова аз ви казвам, за вас това е най-доброто време. Аз дори се отказах от други програми, за да дойда тук. You see, because I felt that this is the time they should know what is the truth. Otherwise, they will fall into the same trap. Сега аз си казах, че тези хора трябва да узнаят истината, иначе те ще попаднат в същия канал, в който и западните общества се движат. Всички те са толкова нервни. That is hard to find an American who doesn't twitch his eyes or shakes his body. Те са толкова нервни, че трудно е да се открие дори един американец, който да не критикува, който не си движи така нервно тялото насам на там. Освен това, те са в дългове икономически. Even the people of Japan, you see, of Germany. They are no good because they are like mad, like tourists, just taking photographs. That's all. They don't know anything better. Дори хората от Германия, от Япония, те като туристи, те се движат бързо, снимат, правят фотографии, но те нищо по-добро от това не могат да осъзнаят в своя живот. They don't know what to do with their freedom. So they are becoming punk, hippies, all kinds of nonsense. И те не знаят как да използват по-добре своята свобода и те стават от тези течения младежки или от панкарите и хипи, какви ли не други щуроти и глупости. And the worst domination comes from the entrepreneurs. И най-лошата манипулация, това са наймателите, тези свободните предприемачите. Всяка година създават нова мода. So the people
have accumulated piles of clothes in their house, piles of clothes. И хората складират купища ненужни дрехи в къщите си. Sometimes ladies put up their hair up like that. Ultimately they get bald because they have to use all these artificial things. Понякога и те манипулират и фризурите на дамите и всичко манипулират. And the faces all become very old because they use all kinds of nonsensical things. Освен това и лицата им застаряват, защото те използват абсолютно най-различна козметика. It's apart from that. Apart from that. Отделно от това, което казвам. Even the language has lost its luster, has lost its literature. Дори езика, техния език загуби своето богатство, своето лустро, загуби се литературата. And the art has lost its own creativity. Изкуството загуби своето творчество. Because there are critics and critics and critics. Тъй като постоянно то бива критикувано. So you have to conform to the critics. И трябва човек да се съгласи с те, да се съобразява с тези критики. Now the situation is such that there are no artists, only critics criticizing critics. И до там се стига до абсурдната ситуация, когато няма вече хора на изкуството, а критици, които критикуват други критици. Because I'm in a witness state, I see all these things. Аз съм свидетел на всички тези неща и аз ги виждам изключително ясно и ги осъзнавам. They finish their lives with drugs or with alcohol. И те завършват своя живот като наркомани или алкохолици. They can't face themselves. Те не могат да се обърнат към себе си, да видят своето себе, каквото то е. That's why you, without self-realization, one cannot understand the power of freedom, power of money, power of joy. Nothing. И ето за това, без себе реализацията, човек не може да разбере силата на свободата, силата на парите. Нищо не може да разбере. Напоследък у нас се говори за три измерения на човешкото тяло – материално, духовно и астрално, т.е. съдържащо енергична енергия. Какво е вашето разбиране за вашето схващане за човека? Споделите ли подобно разбиране? Вторият въпрос е свързан... Нека да преведем. Kind of bodies, material body, spiritual and astral body. What is your understanding about this question? All right. Now, this is one is physical body is there. There are five types of bodies actually which are there. Според мене съществуват не тези три, а пет вида тела. Which are made out of your five bosom of the five elements. И те са направени от петте причинни, първопричинни елемента. And if you have any anybody which is not all right, you can see the aura of that. И когато вие срещнете човек, който не е съвсем наред, който има известно заболяване, вие можете да разберете това по неговата аура. But after self-realization, you do not get any auras. Но след себе реализацията вие вече човек няма повече никакви аури. But only you see on top of your head the light. Единствено това, което виждате на върха на вашата глава,
на фонтанелата светлината. So these, but this astral body is one is your own soul. От астралните тела едното това е вашата душа. But when somebody else's soul enters into you, it can take away your soul. Но ако душата на някой друг човек влезе в вас, тя може да отнеме вашата душа. And then you feel you are traveling here and there, all these things happen. И тогава вие може да почувствате, че пътувате на някъде. It's very dangerous. Това е опасно нещо. Because these souls can even take away your children's souls. Тези души могат да отнемат и душите на вашите деца. And in the West, they, even the smallest child is made to sleep in another room. На Запад дори най-малките деца са принуждавани да спят в отделна стая. They only have dogs in the bedroom, dogs or cats. Единствено държат кучета и котки в спалните. And so many children have died like this, even in Switzerland. Дори в Швейцария толкова много хора умряха по този начин. In their beds. В леглата. They use children, they treat children worse than they treat their dogs. Държат се с децата си по-лошо, отколкото с кучета. Може ли още малко светлина? Значи ние, както днес не мислим само в материалното изявяване изоставане. Как смятате, господа, даже в духовното изявяване преди страните от Запада ли сме? Тя ми каза. Material development is much faster and in balance when you get self-realization. След като получите себе реализацията, материалното развитие е много по-бързо и то върви в един баланс с другите. These vibrations help agriculture very much. Освен това, тези вибрации ще помогнат много на селското стопанство. We have a scientist, Dr. Hamid in Austria. В Австрия ние нашето движение имаме един учен, доктор Хамид, who has experimented with vibrations and has found out that even non-hybrid seeds give you greater yield than the hybrid seeds. И този доктор експериментира и той откри чрез опити, че дори нехибридните семена дават по-високи добиви от хибридните, когато се използват тези вибрации. In my own field, I sowed about 60 kilos of rice in one acre of land. На моето собствено поле аз засях повече от 60 кг рис за един акър земя. And they told me it's a special rice, it won't grow here. И те, хората ми казаха, че това е един специален рис и той няма да расте на тази почва. But it turned out to be 1700 kilos. Но аз постигнах добиви 1700 кг. One of the best rices. Един от най-добрите добиви. And even the sunflower was so big, 2 feet diameter. It could not lift, one person could not lift. Дори моите слънчогледи станаха толкова големи. По английската мярка 2 фута и дори никой не е можал да ги вдигне. Толкова били тежки. Giving oil 6 to 10 times. Те дадоха олио 6 до 10 пъти повече. Do you know from your country
you are exporting sweet peas and also some sort of pulses to India. Знаете ли, че вие от вашата страна изнасяте за Индия грях и други chickpeas also. Други такива селскостопански. Millions tons of. Милиони тонове. If you vibrate them. Ако им правите вибрации. Better do it fast. If Indians start doing it, they may not import. Действайте бързо, защото ако индийците започнат да правят селскостопанство с вибрации, те ще престанат да внасят от вас селскостопанска продукция. Because your health is all right. Your mind is very dynamic. Здравето ви е наред, вашия ум е много динамичен. And your brain becomes so enlightened that you yourself become like a computer. Мозъкът ви се просвещава и самите вие ставате като един компютър. Naturally, materially you'll be very well off. Естествено, че материално вие ще се забогатеете, вие ще просперирате. There was one gentleman running a factory. After Sahaja Yoga, they have shares. So his share has gone about 2000 times. Така, например, аз познавам един собственик на фабрика, който след себерализацията си повиши акциите с 200 пъти. He is now the chairman of the Junior Chamber of Commerce. И сега той е председател на камерата на търговска камера. And so many children who are supposed to be dull become extremely intelligent and sensitive. И много деца, които иначе биха си останали такива тъпички, стават изключително чувствителни и интелигентни. They are very righteous and honest. И те знаят кое е добро, кое е лошо и те са честни. And the honest business is now going to prosper. И единственият бизнес, който ще разцъфти, това е честният бизнес. Not the dishonest one. Не безчестен. There are so many other things. Съществуват толкова много неща, които могат да се случат покрай тези работи. Осъзнавате чувството за общност. And everybody helps each other. Всеки започва да помага на другия. There's no quarreling. Няма караници, раздори. You'll be happy to know that first time when I went to Russia, 25 Germans went there to liberalize. Germans. И трябва да знаете, че за първ път, когато аз посетих Съветския съюз, дори германци, 25 германеца дойдоха там, за да дават реализация. Моля ви, Шрима, кажи няколко думи за целта на човешката еволюция и изобщо на биологическата еволюция. Just a few words about the purpose, the aim of the human evolution, the evolution of humanity, and also about the biological evolution. You see, now we have become human beings. Ние сме човешки същества. But still we are in a chaos. Но ние живеем в хаотичен живот. Some people are dominated, some dominate. Някои хора биват манипулирани, а пък други тях ги манипулират. And nobody has absolute truth. И никой не съдържа в себе си абсолютната истина. So now the new breakthrough into the evolutionary process. Сега се идва нова фаза, нов момент в процеса на еволюцията. Takes place.
in surgery. И това е сахаджа йога. Formerly in the ancient times there used to be one or two flowers on the tree of life. Преди в древни времена на дървото на живота имаше само две-три цветя. But I have somehow developed this new method of Sahaja Yoga, which gives spontaneous realization to thousands in amas. Collective for thousands, not one or two. For human beings. Yes, one. Но аз, разработвайки този метод, аз успях да дам себе реализация на хиляди човешки същества. Also we have so many viruses and all these things within us. В нас има много вируси и всякакви там микробчета. These are the plants and the small microscopic animals. Това са малките животни, които може да откриете по микроскоп, единствено с микроскоп. Which have gone out of the circulation of our evolution. Те са излезли извън цикъла на нашата еволюция. So, once you get to Sahaja Yoga, you come in the central part. След като влезете в течението на Sahaja Yoga, вие влизате вие се движите по централната пътека. Then you can be absolutely away, free from these viruses and all these diseases. So physically you are a absolutely perfect person. И вие може да се освободите от всякакви такива вируси и физически да бъдете абсолютно съвършено изрядни същества. Also physically you become equipped to know whether something is good or bad. Освен това и физически вие добивате познанието дали нещо е добро или то е лошо. Like some say there is no God, some say there is God. Хората вече започват да спорят, да се карат, има ли Господ, няма ли Господ, такива приказки. But now if you put your hands like this and ask a question, is there God, and you realize so, you get tremendous vibration. Единственото нещо е да поставите напред ръцете, попитайте се има ли Господ и вие получавате тези вибрации. So basically our divine computer within us starts working. И в основата си на нещата, този божествен компютър в нас започва да действа. So this is the new state we have to reach. Трябва да достигнем тази фаза. I'll give an example of a Sputnik, how it works. Ще дам пример как функционира сателит Спътник. It is kept in containers, 1, 2, 3, 4 containers. То се държи в контейнери до 4. And the first container goes up to a point with a velocity. Първият контейнер достига някаква точка с дадена скорост, движейки се с дадена скорост. Then it explodes. Експлодира този контейнер. And the rest of it gains a very great acceleration in the velocity. И останалите контейнери придобиват голямо ускорение на скоростта. And that's how one after another 3-4 containers are exploded. И така един след друг 3-4 контейнера експлодират. And ultimately you go into the space. И в края на краищата се достига до космоса. That's how our evolution has worked. Ето и по същия начин се развива и човечеството, и нашата еволюция. First the carbon came in, carbon started, then we had organic
Кавински и такова бъде. Шимата жи дава пример с органичната химия, как са се получили тези карбонни пластове, тези въглишни наслаги. Then nitrogen mixed up, then with the nitrogen we had amino acids. Азота ние получихме аминоки, от азота аминокиселините. Then the proteins were formed. Now, after the proteins, then we had amoeba, then we had fishes, then we had like that. След това протеините, оттам пък рибите се задвижват. And ultimately, we became human beings. И накрая вече се появиха и човешките същества. So we had mental, emotional, physical explosions. Така че ние, както сателитите, експлодирахме физически, умствено и емоционално. And now the last one is the spiritual. И ето трябва да се достигне сега последното, това е духовно. So we go to the space now. Сега ще трябва да достигнем космоса. Аз извинявам това, че първи път задам въпрос. A second question. Следък в печата се появиха съобщения за извънземни същества, които посещават нашата планета. Как се отнасяте към този въпрос? И още нещо, появиха се и такива духове, които полтергайст, така наречени етики в България, които ни предвещаха твърде зловещо бъдеще. Края на света, който ще дойде в края на това столетие. Какво е ваше обяснение за тези явления? Шимата Джи, recently there was some recently there was some bad news about the bad spirits which predicted the end of the world by the end of this century. I would like to know your attitude about this, and also I would like to know about your attitude towards the extraterrestrial creatures who are visiting our Earth. There's no one visiting. Никой не посещава. Няма такова нещо. Stop, stop. But these people who are telling you that there's a doomsday, don't believe them. Не вярвайте на тези неща, че света ще свърши. Because they must frighten you, see. All вероятно те ви плашат. All the religions also frighten you. Освен това и религиите ви плашат. Сега вие сте свободни. You are sinners, you'll go to hell. You better give us money. Те манипулират за пари. Вие сте грешни и ще отидете в Ада, дайте ни пари, да ви кажем нещо по-добро. It's all, they are all money oriented. Всички са ориентирани към парите. Or they are power oriented. Или към властта, тези двете неща. None of them are spirit oriented. Но не и духовно ориентирани. So they have to frighten you, otherwise you won't give them money. Те просто трябва да ви изплашат, за да им платите. Don't get frightened. Не се плашете. Една журналистка пита дали Шимата Джи знае нещо за Ванга, за българската Ванга. Ще
should be in the present, madam. Добре да се живее в настоящето. Because past is finished and future doesn't exist. Миналото вече е отминало, а бъдещето не съществува. Ще има тъжи, държи на това. Of course, of course there are miracles all over, but you can't see them. Съществуват чудеса, но вие не можете да ги видите. There may be all the deities sitting here, you can't see them. Може да има някакво божество там да седи, обаче вие не го виждате. We have some very miraculous photographs. И може да съществуват някакви такива чудни снимки. But when you will get established, then only we'll show you. Когато се затвърдите по пътя на себереализацията, тогава ще узнаете всичко. А вие виждате ли ги тези същества? Can you see these creatures? Of course. Да. Разбира се. Ясновидка ли сте? But my interest is in seeing you, not with them. Но моите интереси са в вас, не в тях. Не в тях. Ясновидка ли сте? Какво по-точно? No, I'm not interested. You should. I do not want to divert your attention to future or past. Не бих желала да отклонявам вашето внимание нито както към миналото, нито към бъдещето. Because reality is in present. Реалността е в сегашно време. Можете ли да четете мисли? Can you read thoughts? На други хора. If I want. Ако бих пожелала за това. I'm not interested. Не се интересувам. I just want to know about your centers. My job is. Само ме интересуват вашите центрове, вашите чакри. My job is to give you realization. Моята мисия е да ви дам себе реализация. That's redemption. That is the redemption. Redeemer, as Christ has said. The Holy Ghost has to redeem. Изкуплението. Това да, това е изкуплението, както Светия Дух казва. And also to comfort you. Освен това трябва аз да успокоя. Да ви съветвам и да ви лекувам. Guido, point out, please. I'm from Romania. I'm from Bucharest. You give evening yesterday our self-realization, but there are still a great difference between us and you. Why? You see, in evolution, one fish had to come out first. Always one fish had to come out. Винаги трябва да някой да бъде първата рибка. Then all the others. След това последват и другите риби. What can I do? Какво да направя, като така съм избрал? I wish somebody can become like me, so I can retire at least now at this age. Бих желал някой да вземе моето място, да мога аз да си почина на тази възраст. I must confess there must be something more. Признавам, че може би има нещо повече зад цялата тая работа. But I have decided not to talk about myself. Но аз реших да не говоря за моята личност. Christ was the Son of God. Исус Христос беше Син на Господа. Is the truth. Това е истината. But when he said that, they crucified. Но когато той каза това, те го разпнаха. No, if I say anything about me, I don't want to get crucified. Аз не искам също да бъда разпнат. But when you get your self-realization, you will know what I am. Но единствено по пътя на себе реализацията, вие ще разберете какво съм аз и какво искам аз да ви кажа. Много се говори за себе реализацията. Каква е всъщност
техниката, която преподавам. Есенцията на техниката в смисъл, като разлика на другите системи на йога. Крия йога, мантра йога, хата йога и така нататък. Каква е нейната разлика? И, но вие не бил. И още един въпрос има. Дали е достигнало това чрез учител? That's a good question. Или по собствено? Could you reach this self-realization by some teacher or by your own way? The first question is about other yogas. Относно другите видове йоги. Now the first is hatha yoga, hatha yoga. За хатката йога. Ha is the right side of the Surya Nadi, because the sun Nadi, and the left side is the moon. Ha. Хата се разделя на две. Ха и та. Дясно ляво. Дясна половина, лявата половина. So you have to use both the sides. They used to use both the sides. Трябва да се използват и двете части на тялото. Thousands of years back. Преди хиляди години. Патанджари wrote this such a big book. Патанджари написа една много голяма книга за това. Of Hatha Yoga. За Хата йога. Which has Ashtanga. There are eight steps. Според неговото учение съществуват 8 стъпки, 8 фази. The first step is called Yama Niyama. Първата е Yama Yama. That means your disciplining, your exercises, your control of your attention, all these things in that. Първата това е дисциплина, упражнения, контрол на вниманието. And then the cleansing. Изчистване, вътрешно изчистване. The rest of it is all surgery. Но останалото вече от там нагоре всичко това е сахаджа йога. But actually in those days there were very few people who were seekers like you. Но по това време много малко хора имаше, които са търсачи като вас. So they had to take lives after lives to come to a state. Поколение след поколение трябваше да премине, за да се достигне до една фаза. Like at the time of Rama, there was one fellow who was given realization. Така, например, по времето на Рама, само един човек получи себе реализацията. Krishna also tried. Кришна също опита. Christ could not give realization. Исус Христос не можа да даде реализация. For that only they crucified. И те го разпнаха. So the disciples got through the cool breeze coming into them. Through the mother of Christ. Апостолите чрез майката на Исус Христос минаха през студения вятър. Through the mother of Christ. Чрез Дева Мария. But they wanted to play her down all the time. In Christianity, women are played down all the time. Но те искаха да я изиграят през цялото време. Това е основната логика в християнството. Някой винаги изиграва някой. Like there is a father God. Ето има баща, Господ, син. But no mother. А майка няма. It's a Holy Ghost. Има свещения дух, нали, съществува? Like a dog. Като един гълъб. How can you have a sun god without a mother? Как може да имате Бог син, а пък да няма майка? But in all other scriptures, there is the description of the primordial mother. Във всички свещени писания има описание на майката,
на първичната Светата майка. You will know in Sahaja Yoga who was the mother of Christ. В Сахаджа йога, следвайки пътя на Сахаджа йога, вие ще разберете кой е бил майката на Исус, коя е била майката на Исус Христос. So, Sahaja Yoga is the culmination of Hatha Yoga. Така че тя пак се връща на предишна си мисъл, Сахаджа йога е връхната точка на Хатха йога. But these days the modern Hatha Yoga is just for physical exercises without any discrimination. Но сега модерните хора изпълняват само физически упражнения, като хата йога, като физически упражнения. They just use the sunlight. Only one side. Те използват само едната половинка от тялото. We too use certain exercises, like yesterday. Ние също използваме някакви упражнения, както вчера го направихме техниките. Combining both sides. Но ние комбинираме и двете части на тялото. But the way they are doing the Hatha Yoga now is very dangerous. Но Шрима Таджи казва, че начина по който се изпълнява Хатха йога сега по света е направо опасен. Hatha yogis, such Hatha yogis, these modern Hatha yogis, can become extremely dry. Те могат да станат изключително такива сухи личности. And divorces. Получават се разводи след практикуване на Хатха йога. They become extremely stiff people. Едни такива сковани, прибрани. Hot-tempered and violent. Лесно се раздразняват от обикновените хора, стават агресивни. We had one in India, which was approved by the government. Така, например, един такъв практикуващ хатха йога беше одобрен от правителствените органи. But then he was arrested because he was secretly making guns. Беше арестуван след това, като разбраха, че той произвежда огнестрелно оръжие, пушки, пистолети. So, I mean, what should this idea of everybody becoming skinny is nonsense. Това, че може да отслабнете, това нищо не е, това е една глупост. That makes people very irritable, for women especially. Особено жените стават много раздразнителни. Thin women are very poor, thin, irritated and sometimes very dominated. Особено жените, те стават изключително раздразнителни. Появява се чувството да господстват над другите хора. Because they have no stored energy within them. Те не са складирали енергия в техните тела. So one should not be thin nor fat, but could be plump, but this kind of a Hatha Yoga can make you mad. Просто човек може да полудее от този вид хатха йога, който се практикува. Не е нужно нито да бъде човек много слаб, нито пък много дебел, така да е приятно закръглен. They cannot even smile. А тези хора се превръщат в такива същества, че дори не могат да се усмихнат. Another is Kriya Yoga. А относно Крия йога, няколко думи Шрима Таджи ще каже. Kriya Yoga is the one which automatically happens within yourself when the Kundalini rises, automatically. Крия йога е нещо, което автоматически става след като Кундалини се вдига нагоре по каналите. Just like when the car starts, you see, the machinery works. Точно както като включите, нали, ключа, завъртите ключа на колата и цялата кола започва да вибрира. Like the centers open and close to keep the Kundalini going up. И тези центрове започват да се отварят, да се затварят и Кундалини преминава нагоре.
when Kundalini passes this center to keep it there, it closes again. Може да се случи така, че Кундалини да стигне до този център и тук да спре, да се блокира този център. There's a name for that is Khechari, because the tongue is pulled inside. Това е нещо като капан или захващане, да може би езика тук има блокиращо действие. So they cut the thread of the tongue in California of many doctors, so that they could put back the tongue. Понякога в Калифорния са режили така част от езика, за да може да се връща назад езика, да се отблокира центъра. And these people can't talk, they can't eat, they're in a mess. Тези хора са в абсолютно объркано състояние. Те не могат да говорят, те не могат да се хранят. So it is like without starting the car, you start moving the wheel. What will happen? Това е нещо подобно на сравнението. Преди да си включил колата, ти започваш да движиш кормилото. Нищо няма да излезе от тази работа. Now the same about bhakti yoga. Bhakti yoga is Hare Rama Hare Krishna. Друг вид йога, бхакти йога. Unless and until you are connected, it's like a telephone without connection. Това може да се приличи като един телефон без кабел, който няма никакъв кабел, няма никаква връзка. On the contrary, they develop the problem of this throat. Обратното, получава се проблем тук в тази чакра на гърлото. Where is Sai Shri Krishna? Here is Sai Shri Krishna. Shri Krishna. Тук е Шри Кришна. So they develop the problem of Shri Krishna himself. Така че те развиват проблема на Божеството Шри Кришна. I talk of Krishna consciousness. И те говорят за Кришна съзнание. They sell Gita book. Продават книга за Гита. Yeah, just like Jehovah Witness sell Bible. Както Йехова продава Библията. It's all bookish knowledge. Това е познание само по книга, на книга. These books have got the prescription, but you have to take the medicine. Тези книги дават рецептата, но вие трябва да получите и лекарството. Тантра йога is again, is ours is real тантра йога. Нашата йога е една действително истинска тантра йога. In the Vedas it is written that after self-realization. Писано е ясно, че след себе реализацията, then you should know about the yantra, тантра, мантра. Единствено тогава трябва да знаеш за янтра, тантра и мантра. So those people who do tantra yoga are really like devils, because they really spoil your whole thing. И тези тантриците са като дяволи, те могат да разрушат вашия организъм. Their own life is so sinful. И целият им живот е пълен с грехове. That's one. Gopi Krishna, if you see his own private life, it's terrible. Gopi Krishna. Така, например, Gopi Krishna, ако разберете за неговия частен, личен живот, ще разберете, че това е един ужасни неща е вършил той. Another is this TM. TM. TM is the worst, I think. TM е пък най-лошия, според по мое заключение. For some time they feel better because another soul sits on there. За известно време хората се чувстват добре, тъй като те имат друга душа върху своята. But after some time they become recluses. Recluses. Но след това те получават усложнения. Good for nothing. И за нищо не ги бива вече. And the mantras, they charge 300 pounds, 6,000 pounds. И те искат пари за мантрите, 300 английски лири, 600 английски лири. Because we got somebody who was the head of their
flying foundation. Тъй като има някакъв човек, който е председател на тяхната летяща фондация. He, his wife, his child and his deputy director. Той, жена, детето, заместник директора, всичките. All of them started suffering from epilepsy. Те започнаха, всички те започнаха да страдат от епилепсия. And then they, I had to cure them. И след това аз трябваше да ги излекувам. This man was a diamond merchant and his wife was the granddaughter of a king. Този човек беше търговец на диаманти, а жена му беше внучка на евреин. And they told me all about it. И те ми разказаха. He's writing a book now. Сега той пише книга за това. They became bankrupt. He had to go to South Africa. Те се разориха и искат да емигрират за Южна Африка. Where they are doing now a surgery. И там те правят сахаджа йога. And they said these mantras were like inga. И те казват, че тези мантри наподобявали звуци като инга, пинга, тинга. There is no word like inga in Sanskrit. Няма такова дума в санскрит инга. Now, inga means big scorpion bite. Инга, това е ухапване от скорпион. And the pinga means when you get possessed to go around like that. А пинга е когато си обладан и ходиш така като зашеметен. And tinga means when you show like this to someone. А тинга значи когато покажеш така на някой. And these are not Sanskrit. А това не са думи санскритски. But with a big show, she had to go to seven rooms. Но те дават голямо представление, показват го много красиво, ти преминаваш през 7 стаи. And was paid 300 pounds. И за това нещо трябва да платите 300 английски лири. And then the fellow was sitting on 7 steps up there. И там седи един човек на 7 стълбичка с 7 стъпала. Also he was everybody stupefied, you see. Всеки се вцепенява, нали, при тази гледка. And even the gurus who were sitting there used to giggle because they couldn't help seeing the people being made such fools. И дори тези, които бяха специалисти, гуру, започнаха да се кикотят, защото те виждат, че хората ги правят на глупаци по този начин. Изпалят ли гуру also? Изпалят ли гуру? Той се нарича кикотещия се гуру. Then they had the flying session. И тогава те имат един сеанс на летене. So you could fly on 3 feet, you see. Може да се лети, да се повдига над земята до 3 фута английска. All focus. Всичко това е някаква такава шега. Poor things, they broke all their bottoms. И почупиха си седалищните части. And there was a case against them in America. И ги съдиха в Америка. Съдиха ги в Америка. And they compensated this money. И те успяха да се отърват като чрез заплащане на обезщетение на дадена сума пари. They were given 6 days the water which boiled potatoes. Дадено им беше 6 дена вода, сварена, преварена картофена вода. And then the seventh day they were given rained of the potato tree. И след това обелката на картофите на седмия ден. And ate then the potato. И след това изядоха и картофа. And charge 6,000 pounds. За това нещо те, тяхната цена, клиентите е 600 английски лири. But I would blame the seekers. Но аз бих по-скоро обвинила тези търсачи.
why do they want to fly at 3 feet as if we are having such problem with our traffic jams? Защо трябва да се лети, защо трябва да се покачи човек нагоре във въздуха на 3 фута, когато имаме такива проблеми с задръстване на коли по кръстовищата? So, also the seekers are stupid, I must say. Би казал също, че търсачите на тези усещания не са вред, те са така да се каже глупави хора. Because they were very expensive, you see, they felt attracted. Тъй като те повишиха своята цена и това даде допълнително привличане към сеансите. In the West, whatever is expensive is big. На Запад всичко това, което е скъпо, е нещо велико, нещо голямо. They give some name to the product and it's expensive. Then it's big. Дава се определено име на материала, определена висока цена и тогава изведнъж то става велик. So stupid. Изключително глупава ситуация. Искам да попитам Шримин Матаджи, сега в време, когато в нашата страна хората са максимално политизирани, тя мисли ли, че Сахаджа йога може да помогне срещу стреса, при това без хората да се отклоняват от проблемите, които жизнено ги интересуват? Now in our country, people have been very politically conscious, politically conscious. Could people relieve themselves of the stress and do their duties in the daytime of this stress arising from this political change in our country? Yes. You see, in the West now, supposing in England, every third day there's a strike. Така, например, на Запад, в Англия, всеки трети ден избухва някаква стачка. From Russia back, and we were hanging in the air because when the plane landed, there was strike. So we could not get down. We were all in the plane for 3-4 hours. От Съветския съюз, когато летяхме, ние кръжахме над летището 3 часа, защото долу на летището хората стъчкуваха. So that is one thing. The second thing is that they just belong to some sort of a party. Everybody must belong to some party. Освен това, на Запад всеки трябва да членува в някаква партия. And all the time what they are doing is to fool each other. И през цялото време те се закачат един друг, дърпат се един друг. But there is no constructive mind. Но конструктивното мислене отсъства. But with Sahaja Yoga you become extremely constructive. Extremely constructive. Следвайки пътят на Сахаджа йога, вие се превръщате в изключително конструктивно мислещи същества. Because you know your glory, you know your greatness. Вие осъзнавате вашата слава. Вие осъзнавате вашето величие. And you develop your self-respect. Вие развивате вашия себе-респект. And you don't want to waste it on nonsensical things. Вие не желаете да хапите енергията си върху ненужни глупави неща. And even without taking part in any politics, you trigger goodness. Дори без да не е нужно да участвате в някоя политическа партия, чрез вашето държане, вие може да превключите и други хора да бъдат добри, както и вие сте добри. It is predicted that предсказано е вече, after some time,
The Sahaja yogis are going to rule the world. Че след време Сахаджа йогите ще бъдат главните в този свят, ще управляват този свят. So, one should wait and see. Да видим, да изчакаме и ще видим какво ще стане. Ви ще правил сеанс в момента сега. Could you make a session? That our audience on the TV sets watching could watch for unrealized souls, unrealized individuals. Добре. That they get the realization through the TV. Of course. What TV I've seen. For our people who watch the TV sets and their watches. Yeah, it does work. Still, all right. I just tell everyone that it does work. People can get realization. But it's a collective happening. We don't form some centers where all of them can be realization. Но трябва да знаете, че това е колективно, това трябва да стане колективно. Трябва да се създадат центрове, където хората да се срещат и там да получават своята себереализация. There is a complete advantage of the knowledge that human beings have achieved. Несъмнено, това е едно преимущество, нали? Първото. For example, if there was not television. Така, например, ако не съществуваше телевизията, I could not have given realization to how. Аз не бих могла да дам себе реализация на хиляди зрители. If there was not a plane, I could not have come to Bulgaria. Ако нямаше самолет, аз не бих могла да пристигна в България. Also, every knowledge has to be enlightened. Но всяко познание трябва да бъде просветено, осветено. So it tells you what is knowledge and what is non-knowledge. И тогава вие ще разберете кое е истинското познание и кое е фалшивото познание. So it is absolutely related. Така че тези неща са абсолютно свързани по мен. For example, if a doctor becomes a sahayogi, he can do much better as a doctor. Така, например, един доктор, ако той стане сахаджа йога, той ще бъде още по-добър доктор. And if a musician becomes a surgery, а професия музикант, he becomes a great musician. Ще стане един велик музикант. Say an artist, a painter becomes. Същото е с художниците. Surgery, he can create wonderful things. Те биха могли да създадат чудесни творения на изкуството. Political ideas. Политиците също, политическите идеи биха били осветени. Like I would say, I am powerful. I have all the powers. Да кажем, че аз съм човек, който има власт. So I am a capitalist. Аз съм капиталист, демократичен.
but I can't live without distributing it. Но аз не мога да живея, ако аз не разпределям тези неща. So I'm the greatest communist. По такъв начин аз се явявам един велик комунист. See, because we think that by distributing these worldly things we become communist. Ние смятаме, че като разпределяме тези неща, които се ценят в този свят, ние ставаме комунисти. But if you give the highest, that these things are nothing. Но ако дадете най-висшите неща, тези неща са едно нищо в сравнение с най-висшото нещо, което тя дава. So also the fact, you see, the political ideas were started by great people like Socrates started. Така, например, политическите идеи бяха разработени от велики люди като Сократ. Yes, and Socrat said that the for the benevolence, a king has to be a benevolent. Сократ също твърдеше, че царете трябва да бъдат добри царе. But his disciples like Aristotle really spoiled. Но неговите ученици, като например Аристотел, развалиха тази теория. Still the politics was philosophy oriented. И все пак тогава политиката беше философски ориентирана. And then now it has become nothing but economics. А сега нищо друго освен една икономическа политика. Now economics itself. Самата икономика. You understand better in Sahaja Yoga. Вие ще разберете по-добре чрез упражнявайки Сахаджа йога. First is that want in general are not satiable. Want in general are not satiable. Преди всичко трябва да разберете, че нуждата на човека, човешката нужда е непрекъсваща. Тя е безкрайна. So what is satiable then? Какво е нещо, което човек може да утоли в себе си, да получи удовлетворение от това нещо? Кое е това нещо? Also science tells you that how it harms. What will harm? Also science tells you. Науката казва какво може да ви навреди. But we don't listen to it. Но ние не се вслушваме. But it's Sahaja Yoga, we will. Но чрез Сахаджа йога ние ще може да послушаме езика на добро. So everything gets extremely beautiful and purified. И всичко получава едни красиви окраски и се пречиства. So the knowledge becomes constructive and nourishing. Познанието става конструктивно и захранващо. And better. И в добра насока. Благодейство. Извинявайте, бихте ли малко повдигнали, вие сте очевидно един мит, бихте ли малко повдигнали завесата? Кажете, омъжени сте, имате ли деца? То пише това нещо, не пише. Освен това имате ли теория за семейството? Добре, ще го прочета. И последно, вчера бях на вашия сеанс. Той беше безплатен, много хора дойдоха. Но тъй като ние живеем в материален свят, бихте ли казали все пак кой плаща за вашите турнета, било в България, било в други страни и вие достатъчно богата ли сте да поемете всичко това? First question, lady, is can you tell which is the best way to construct a good family?
spend a few words about your family, your children, your husband. And second question is, who is paying the expenses the your foundation, your association, you, and for your travels to teach this teaching abroad? First I'll tell about who's paying this expense. Вторият въпрос става. Моето семейство е богато семейство. Luckily, my husband also is earning quite a lot of money. За щастие и моя съпруг печели добри пари. And we have no bad habits. Нямаме лоши навици. So for the first four years I was paying for myself and for everyone. Първите 4 години аз плащах за, за себе си и за хората около мен. Also we, I have purchased some ashrams for them. Аз купих ашрами за тях също така. But gradually the surgery started feeling it is too much. That you should pay for our salvation. They felt their self-respect. Но постепенно сахаджа йогите около мене почувстваха самоуважение и казаха, ти твърде много правиш за нас. От сега нататък ние ще почваме, ние сме хората, които ще си плащаме. So the partly, for traveling I used to pay myself and they used to pay for the halls and for advertising. In their own local places, in their countries. Така че частично аз също съм плащала и за разноски за пътуване, за рекламна дейност, за наем на зали също съм плащала пари. They combined together. And now for say Eastern Bloc things, they are all combined together all over the world. We have 40 nations. Сега вече моето учение е разпространено в 40 нации по света. So they are paying for say this hall. Така например те плащат за тази зала, за рекламата. And you would be surprised that we always hit jackpots. That what we said we get every year. И за голямо учудване ние достигаме хубави резултати в всичко това и имаме пълно съгласие с тези хора, като правиме едни сполучливи, това е една сполучлива комбинация. For example, this hall was given for a song by Sheraton Hotel. For a song? For a song. Very cheap. Така, например, ние имахме щастието да получим тази зала на много ниска цена от ръководството на хотела Sheraton. So then you, I mean, that is how last time there were 35 people came from Russia, they had no money. Така, например, последния път 35 души от Съветския съюз дойдоха, те нямаха пари. I paid half a day. These people paid half. И аз им заплатих половината, другите сахаджа йоги другата половина платиха. Because now we are so many people that a little bit contribute and is sufficient. Така че ние сме толкова много сега по света и всеки като даде своя принос в това нещо и това е абсолютно достатъчно. And after coming to Sahaja Yoga, all of them have become rich also. Освен това, когато се включиха в Сахаджа Йога, всички те се забогатяха. And they have become generous. И те станаха много щедри. You'd be surprised that in London there's so much of unemployment, but there's not one single surgeon who's unemployed. За ваше учудване, мога да ви дам тази информация, че в Лондон
където има голяма безработица, нито един от сахаджа йогите не е безработен. А втория въпрос ще обясня за семейството ми. I come from a very patriotic family. Моето семейство е с патриотичен нрав, патриотичен традиции. And my forefathers were like kings, like leaders. Моите предци са царе, владетели. They were dynasty. Те бяха една цяла династия. And they had a calendar. Те имаха свой собствен календар, който ние използваме дори до ден днешен. And my father was very linguistic. He was master of 14 languages. А освен това, моя баща му се отдаваха езиците и той владееше 14 езика. He had 26 languages actually. А той всъщност пък може свободно да комуникира, да прави контакт с на 26. After getting freedom, he became the member of the Central Assembly, then of the Constituent Assembly, then of the Parliament. И след освобождението на Индия от британското владичество, той стана член на Централния съвет, след това на Законодателния съвет и най-накрая на парламента. And my mother was a honors of mathematics. А моята майка беше специалист по математика. And both of them sacrificed everything for the country. И двамата пожертваха всичко за страната. Now my brother, one my elder brother was a minister of steel in India. Един от моите по-възрастни братя беше министър на стоманената индустрия в Индия. Another was high court judge. High court judge. А друг пък върховен съдия, съдия във Върховния съд. Another one is a chartered accountant. Друг виш служител в счетоводството. He's a great surgeon. Те са големи сахаджа йоги всичките. Another sister has got doctorate in music. Друга моя сестра има докторска дисертация с музикално образование. She's teaching music to surgeon in Austria. Тя преподава музика на сахаджа йогите, които са в Австрия. She was here for 3 months and now she's going back. Тя е била в Европа 3 месеца и след това се връща. Сега тя се връща. Now my husband's family is also the same lawyer's family. От страна на моя съпруг, семейството, това са повечето са адвокати. Landlords, they were. Освен това, те са били владетели на земи, са били много богати семейства. And my husband himself is a great patriot. Самия моя съпруг е голям патриот. And he worked in India in the highest service, we call the civil service. Той беше виш сановник, виш служител в Индия. He was with our prime minister, that is secretary. Той беше първи секретар на нашия премиер. Then he was elected by 134 nations.
as the Secretary General of International Maritime Organization. International Maritime. След това той беше избран от 104 нации като секретар на генерален секретар на международна организация по мореплаване. It is one of the agencies of UN. Това е една от агенциите към Обединените нации. IMO. Нарича се съкретено IMO. Yes, visited Bulgaria. Той е посетил тази страна. Because he used the flag, they used Bulgarian flag. Тъй като те използват също и българското знаме на корабите. He was elected 4 times unanimously. Без никакви против, нали, той е бил избран на тази длъжност 4 пъти. And then I forced him to retire because now he's only 70 years. И тъй като той е възрастен, 70 годишен, аз просто принудих го да се пенсионира. Recently the British government has given him the knighthood. Някакво рицарство, така се каже, като почетно звание рицарство, му беше дадено от британското правителство. Last 5 years they have not given to anyone. През последните 5 години тази почетна знак не е бил даден на никой до сега. Само президент Рейган е получил такава титла. Той е от най-високия ранг има сред британците. The Secretary of State said that if I had heard about legends, but now a legend is sitting before me. Държавният секретар заяви, аз бях чул за Regents, но ето го, той седи пред мен. Because my husband has got 31 highest awards, major awards from 31 countries. Тъй като моя съпруг е получил 31 награди, международни награди от други страни. This has not happened to anyone, it's his own word, he said. Това до сега не се е случвало на никой друг чиновник. But he's a very generous and a humble person. Но той е много скромен и много много щедър човек. Even when he got this award, he said it is all because of my wife. I got it. И някой път, когато получава награда, той казва, вероятно аз се получавам заради моята съпруга. Because she is such an efficient housewife and she is so relaxed, she is never bothered. Тъй като тя е толкова добра домакиня, толкова е спокоен, отпутнат човек, тя не ме тревожи за нищо. Half the time he was talking about news. And I was very bashful. He was talking about news half the time. Аз бях много засрамена. He's talking about me. Половината от времето говори за мен и аз това нещо ме чувствам се засрамена. And he comes to Sajoga sessions also, to seminars. And he has played Sajoga. Той също посещава семинарите на Саджа Йога. Now, it is Sajoga is recognized by the UN. Сахаджа йога е призната от сега по настоящем от Обединените нации. And also in America they believe in this religion of Sahaja yoga, which we call as the universal religion, universal pure religion.
Освен това и в Съединените щати те вярват в тази религия Сахаджа Йога, която наричат универсална космическа религия, чиста космическа религия. Те признават дори като църква на най-висше стъпало. I have two daughters, one is an architect and another is a writer. Аз имам две дъщери, едната е архитект, другата е писателка. They are both very clever, all first class, first students. И двете са много умни, много интелигентни същества. And both my son-in-laws are also very intelligent and и зетювете ми също са много интелигентни, динамични и честни хора. Patriotic people. Патриоти. They all love me very much. Те всички ме обичат много. And I have four grandchildren. Аз имам четири внуци. And the eldest one is 18 years. Най-голямото внуче е на 18 години. When I'm at home, we all sleep together. Four my grandchildren and myself. Когато сме вкъщи, ние всички спиме заедно и четете ми внуци заедно с мене спиме заедно. They are also very good students, very good people and all born realized. Те са родени като реализирани и те са много добри ученици и като личности са много добри. They realize that I'm doing very important work, my husband and my family. Те осъзнават, че моята мисия е много важна мисия. So they all help me a lot. И те много ми помагат. They respect all the surgeons. Те уважават всички сахаджи йоги. And whichever way they can help, money-wise, anyway, they want to help. По всякакъв възможен начин, както могат да помагат, те помагат. Или с пари, или по някакъв друг начин те помагат. But on my father's side and my husband's side, we have very large families, 100 people at least of them. Но от двете страни, от страна на моя съпруг и моята майка, роднините са ни огромно количество. Това са стотици хора. Стотици хора. And they are all aware of my work and very respectful. И всички те осъзнават много добре моята дейност и с голямо уважение се отнасят към нея. So I'm very lucky as a person. Аз съм един късметлик, така да се каже, един щастлив човек. Actually, I chose my own parents. Фактически аз по този начин съм избрала своите родители. And my husband is extremely nice and loving. Моя съпруг е изключително мил човек, и любящ и мил човек. Every third or fourth day he's Той ми телефонира всеки трети, четвърти ден, когато аз съм на турнетата. So, my family is also this. Това е моето семейство и вие сте моето семейство. Ако нямат против колегите журналисти, бихме ли могли да заснемем един сеанс? Да. Това е по-важно. Аз бих поканила някои присъстващи. Или колективно да направим сеанс. Да, може би колективно. Колективно. One question about the family, she asked. That's what I understand. You see, because I know in the eastern countries also there's a big problem of divorce. Аз осъзнавам,
че в страните на Източна Европа проблема с развода е голям. Even in Poland. Дори в Полша. Everybody has had already three, four husbands, wives. 3-4 пъти се развеждат, както мъжете, така и жените. But when you are in Sahaja Yoga, they come to India and apply for marriages. Но когато човек следва пътя на Сахаджа йога, той може да пристигне в Индия, да си потърси индийка за жена. The first condition is they have to be 2 years in Sahaja. Първото условие е, че човек поне 2 години трябва да бъде в Сахаджа йога. Then all the leaders from all the other nations, they give full idea about every person. Освен това, всички водачи от другите нации, те дават една пълна представа за този човек, който иска да се ожени. They have to also write about their preferences. Трябва да се напише за неговите предпочитания, какво. And then we give them some matches to see for themselves. И ние им даваме съответни партии на среща да пробват, да видят. It's done mostly with vibrations. Това става най-вече чрез вибрациите. And whatever they like, they can marry whichever person they like. И този човек, който хареса, те могат да се оженят за него. Every year we have about 75 marriages. Всяка година по този начин се осъществяват 75 женитби. About two or three marriages fail also. От тях 2-3 развода са. Rare. Много рядко е това нещо. So there is divorce also in Sahaja. Така че и в Сахаджа йога има развод. But mostly it is international marriages. Но повечето от тези женитби, сватби, бракове са международни от различни нации. And the children that are born are all mostly self-realized. И повечето от децата са себе реализирани, които се раждат децата. They also break a force with the husband and wife. Те също спояват една сила между съпруга и съпругата. They are very happy married. Това са едни щастливи семейства. In the Sahaja Yoga society, we do not have this problem of flirting. Такъв проблем с флиртуване в нашето общество не съществува. It's a very pure relationship. Отношенията са много чисти. So there are no jealousies. Няма ревност, няма завистничество. Very peaceful family. В семействата царува мирно. I don't have to tell them. Не е нужно аз да им го казвам това нещо. Their spirit itself guides them. Самия дух, техен дух ги води към това. Нека те да обещание сега сега да направим и после по Ще имате же казва, че за този сеанс ще бъдат, той ще отнеме до 15 минути. Thank you.
center. So I asked them to open the door so that they get into this ball. That story is but the back end comes аз съм просто застанала, за да ви покажа, но не е нужно и вие да ставате. Nobody I wear a white sari for meditation, but because of television I wore a darkness. Поради това, че ще бъде показвана на телевизията, моето сари има по-тъмен цвят. It doesn't matter. Still it works, still it works. Но така ще се вижда по-добре. Only just to attention, you see, and white is less. При белия цвят вниманието ще бъде по-малко върху мен. Сега, first of all, преди всичко, there are two conditions. Две условия трябва да бъдат изпълнявани. The first condition is that you have to forget the past. Първото нещо, вие трябва да забравите вашето минало. In short, it means you should know that you are not guilty at all. Накратко казано, вие трябва да знаете, че вие изобщо не сте виновни. You should not feel guilty. Не се чувствайте виновни. At all. Изобщо. I was happy to see that you all were laughing and enjoying what I was telling you. С радост забелязах, че вие се усмихвахте и с радост възприемахте това, което ви казвах. Because after all you are human beings. Защото преди всичко вие сте човешки същества. And it's only human beings can commit mistakes, not the gods. И човешките същества са тези, които правят грешките, а не боговете. So there is nothing to feel guilty. Няма защо да се чувствате виновни. I mean to say that you have to be pleasantly placed towards yourself. Искам да кажа, вие приятно трябва да сте разположени към себе си. The second condition is that you have to forgive everyone in general. Второто условие, вие трябва по принцип да простите на всеки. You do not have to think how to forgive, difficult to forgive. Не е нужно да мислите колко е трудно да се прости на дадена личност, която ви е обидила. Просто простете. Because whether you forgive or don't forgive, you don't do anything. It's a myth.
Защото това е един мит. Дали ще простите или да не простите, вие нищо не правите. So, if you are not forgiving, you are playing into wrong hands and you are torturing yourself. Ако не простите, вие попадате в лоши ръце и вие се самоизмъчвате. So better to forgive everyone without thinking about individuals. По-добре простете на всеки, без да мислите за отделните личности, които вероятно са ви обидили. Now, you have to understand that I cannot force self-realization. А вие също трябва да разберете, че аз не мога да ви принудя да получите себе реализацията. Because this kundalini, which uncoils itself and connects you to this all-pervading power, is the power of pure desire. Тъй като кундалини, която се разгъва, развива и се свързва с всепроникващата сила, е силата на всеобхващащото желание. So you have to have pure desire to get self-realization. Вие трябва да имате чисто желание, за да получите себе реализацията. In your own glory of freedom. В вашата слава на вашата свобода. I respect that freedom because ultimately you have to get the total freedom. Аз уважавам тази свобода, тъй като в края на краищата вие трябва да получите цялостната свобода. Above all conditioning, ego, habits. За нашата кондиция, за нашето его, за нашите обичаи, навици. Nothing can dominate. Нищо не трябва да властва над вас. So we use our left hand. Така, по този начин ние използваме лявата ни ръка. To express our desire. За да изразиме нашето желание. To have self-realization. Да получиме себе реализацията. And we use our right hand. Използваме дясната ръка. To nourish our centers on the left side. За да може да захраниме нашите центрове от лявата страна на тялото. First of all, I would request you to take out your shoes because this Mother Earth helps us a lot. Много ви моля, свалете обувките, защото майката земя ни помага много. Also to keep both your feet on the ground separate from each other. Освен това, поставете краката встрани един от друг на върху земята. Now we'll show you how to put the right hand on what center. А сега ще ви покажем как да поставите дясната ръка и върху кои центрове. Then you'll have to close your eyes. А сега затворете очи. So now, first you put left hand like this. Изпънете лявата ръка and по този right начин. Hand, right hand on your heart. И дясната на вашето сърце. In the heart resides the spirit. В сърцето живее духът. You should sit comfortably. Седнете спокойно, нито се навеждайте напред, нито се изпъвайте назад. Comfortably. Stay. Нека да ви е удобно. So now you have in the heart the spirit. В сърцето е вашият дух. But the seat of the spirit is on the fontanelle bone area. Here. Но седалището на духа е на фонтанелата, там горе на върха на главата. Which was soft bone and the child. Мястото, което е меко, когато детето се ражда. Now we move our hand on to the upper portion of our abdomen, on the left hand side. А сега придвижете вашата ръка към горната, върху горната част
на корема от лявата страна. This is the center of our mastery. Това е центъра на нашето ръководство, на нашето водачество. Then we move our right hand in the lower portion of our abdomen. А след това придвижете лявата ръка, дясната ръка и я поставете в ниската част на коремната кухина. This is the center of pure knowledge. Това е центъра на чистото познание, which manifests on your central nervous system. Той изразява чрез този център се изразява цялата ви централна нервна система. Whatever we have achieved in evolutionary process. Всичко, което ние сме достигнали в еволюционния процес, is manifested on our central nervous system. Се изразява чрез нашата централна нервна система. Then again we take back our hand in the upper portion of our abdomen. Отново върнете ръката на горната част на корема. Then we take our hand on our heart. Отново придвижете ръката и я поставете върху сърцето. And then we take our hand in the corner of our neck and our shoulder like this. След това вдигаме ръката и я поставяме на ъгъла. На ъгъла там, където е ъгъла между рамото и врата. And then turn your head to the right. Обърнете главата надясно. This is the center we catch when we feel guilty. Този център се блокира, когато ние изпитваме вина. And this I feel is not the most you are catching one of them. И аз чувствам, че този център по-голяма част от вас. Please don't feel. Много ви моля, не се чувствайте виновни. Otherwise Kundalini won't pass. В противен случай Кундалини няма да премине. Now, please take your right hand onto your forehead, pressing both the temples like this. Поставете дясната ръка така, че да притиснете и двете слепоочия по начина, по който показва Шри Матаджи. And now bend your head. А сега наклонете главата напред. Now, take back your right. This is the center for forgiving everyone. Това е центъра за прощаване на всички. Now we take back our hand on the back side of our head. А сега поставете ръката на задната част на главата. And push back our head as far as possible. И леко отметнете и по възможност колкото може повече отметнете главата назад. This is the center where you have to ask forgiveness. Това е центъра, при който трябва да молите, да искате прошка from the all-pervading power of love. От всепроникващата сила на любовта. Without feeling guilty, без without да се чувствате виновни за извършените грешки, just for your satisfaction. Просто за ваше лично задоволство, удовлетворение. По възможност изпънете главата колко се може повече назад. Now, you have to stretch your palm. Сега изпънете дланта по този начин. And put the center of your palm on top of the fontanel bone. Поставете центъра на вашата длан на върха на фонтанелата. Put down your head. Леко наклонете главата. And press back your fingers. И изпънете назад вашите пръсти. As far as possible. По този начин. And now you can move your skull.
А сега движете по, по черепа. With a pressure. С натиск. Seven times clockwise. Седем пъти по посока на часовниковата стрелка. Slowly. Бавно движете. That's all we have to do. Всичко, това е всичко, което ще трябва да направим по време на този сеанс. Now, will you please? А сега моля ви. Remember that you have to keep your both feet on the sides and you have to sit with it straight. Дръжте краката в страни и бъдете, дръжте гръбначния стълб изправен по възможност. And put the left hand towards me. И поставете вашата лява ръка към мен. You can take out your spectacles. Махнете очилата. And put your right hand on your heart. Поставете дясната ръка върху областта на сърцето. Here you have to close your eyes until I tell you, please don't open. И а сега в този момент затворете вашите очи и не ги отваряйте, докато аз не ви кажа да ги отворите. Please have faith in yourself that you all can get your answers. Много ви моля, имайте вярата в себе си, че всички вие ще получите себе реализацията. Now here on the heart you have to say, ask a question to me, which is very fundamental. А тук с ръка поставена на сърцето, запитайте един въпрос, задайте един въпрос към мене, който е изключително основен, изключително фундаментален въпрос. Please ask three times. You can call me mother or you can call me Shri Mataji. Вие може да ме наричате майка или Шри Матажи. Попитайте три пъти. Please say, Mother, am I the spirit? Ask this question three times. Три пъти попитайте, майко, аз дух ли съм? Now, if you are the spirit, you are the light. Ако сте духът, вие сте светлината. So you are your own master. И по такъв начин вие сте ваши собствени господари. So now please take your right hand in the upper portion of your abdomen. А сега моля ви, поставете дясната ръка на горната част на корема. And ask three times another question to me. И три пъти попитайте, задайте въпрос към мене. Следният въпрос. Mother, am I my own master? Майко, аз господар на себе си ли съм? I've already told you that I cannot force pure knowledge on you. Аз вече казах, че аз не мога да ви принудя да получите чистото знание. You have to ask. Вие трябва да искате. Вие трябва да го искате. So now please put your left hand in the lower portion of your abdomen. И затова сега поставете дясната ръка в свивката на слабините, ниската част на долната част на корема. And ask a question. И задайте следният въпрос. Or say, Mother, please give me your knowledge. Майко, моля ви, дайте ми вашето познание. As soon as you ask for pure knowledge, веднага щом запитате и помолите за чистото познание, the kundalini starts rising.
Кундалини започва да се качва нагоре. So we have to nourish the upper centers with our self-confidence. И затова ние трябва да подхранваме горните центрове с нашата самоувереност. Please raise your right hand in the upper portion of your abdomen on the left hand side. А сега дясната ръка се вдига в горната част на стомаха. Here you have to say with full self-confidence 10 times, Mother, I am my own master. А сега кажете 10 пъти с пълна увереност: Майко, аз съм мой собствен водач. The greatest truth about you is that you are not this body. Най-голямата истина за вас е, че вие не сте това тяло. You are not this mind. Вие не сте този ум. You are not this intellect. Вие не сте този интелект. You are not this ego. You are not these conditionings. Вие не сте това его. Вие не сте тези условия, създадени в тялото. But you are pure spirit. Вие сте чистия дух. So now raise your right hand on your heart. А сега дигнете ръката, дясната ръка, и я поставете в областта на сърцето. And say it with full confidence. И кажете с пълна увереност: Mother, I am the spirit. Say it like that. Кажете 12 пъти: Майко, аз съм дух. 12 пъти: Майко, аз съм дух. Now we have to know that this power of love which is all pervading. А сега добре е да знаем, че тази сила на любовта, която е всепроникваща, тя е океанът на познанието. And it is the ocean of joy. И тя е океана на радостта. But above all, it is the ocean of forgiveness. Но преди всичко, тя е океана на прощаването. So we cannot commit any mistakes which cannot be resolved by this ocean of forgiveness. Така че не може всички грешки, които ние ще направим и които сме направили, не може да не ги решим посредством този океан на прощаване. Жените, аз изобщо не съм виновна. I have already told you that if you forgive or don't forgive, you don't do it. Аз вече ви казах по този проблем. Дали прощавате или не прощавате, това няма значение. But if you don't forgive, you play into wrong hands. Но ако не прощавате, вие попадате в лоши ръце. And torture yourself. Вие започвате да се самоизмъчвате. So now please put your hand on your forehead in such a way that you press both the temples with your finger, small finger and the thumb. А сега, моля ви, поставете дясната ръка на челото, така че с пръстите да натискате слепоочията. And now please hold your head and put it down as far as possible. А сега наклонете главата надолу по възможност колкото се може по-надолу. Now here you have to say, Mother, I forgive everyone. В този момент вие трябва да кажете:
Майко, аз прощавам на всички. Don't think of individuals. Не мислете за отделните лица, които са ви обидели. In general you have to forgive. Вие просто трябва по принцип да простите на всички. You have to say it from your heart, not how many times. Вие трябва да кажете това нещо да излезе от вашето сърце. Независимо колко пъти го казвате, то трябва да бъде изречено много сърдечно. Now, please take your hand on the back side of your head. А сега моля, дясната ръка се поставя на задната част на главата. Here and put back your head as far as possible. Наклонете главата по възможност повече назад. Here you have to say и тук в този момент for your satisfaction. Кажете за ваше лично задоволство, удовлетворение. Without feeling guilty, without counting your mistakes. Без да се чувствате виновни, без да броите вашите грешки, извършени грешки. О, all pervading power of love. О, всепроникваща сила на любовта. Please forgive me if I've done any mistakes. Моля, прости ми за извършените грешки. Knowingly or unknowingly. Съзнателно или безсъзнателно. Say it from your heart. Кажете го съвсем сърдечно, да излезе от сърцето всичко това. Now the last center. А сега достигаме до последния център. Please stretch your palm. Моля, изпънете вашата длан. And please put the center of your palm on top of the fontanel bone area. Поставя се центъра на дланта на върха на фонтанелата. Here, please, again, push back your fingers. А в този момент изпънете назад пръстите. Now, bend your head. А сега и главата назад я наклонете. Here again, I cannot force self-realization on you. А сега главата напред, извинявам се, напред. И Шримата Жи ви казва, аз не мога да ви насилвам да получите себе реализацията. You have to ask for it in your own glory of freedom. Вие трябва да попитате, да помолите за това в славата на вашата свобода. Now please put down your head and put a proper pressure. А сега наклонете главата напред и достатъчно добре натискайте върху фонтанелата. And now move. А сега задвижете ръката. Scalp 7 times. По черепа 7 пъти. Slowly. Бавно. With pressure. С да се почувства натиск. Not the hand, but the scalp. Saying 7 times, Mother, please give me self-realization. 7 пъти на всяко завъртане, моля, кажете, Майко, моля ви, дайте ми моята самореализация.
Now please open your eyes. А сега моля, отворете очи. Put your left hand close. Поставете лявата ръка към Шримата Джи. And right hand. И дясната ръка също към мене, казва Шримата Джи. Now watch me without thinking. Наблюдавайте ме без да мислите нищо. Now put down your head and see with your left hand. If there's a cool breeze coming from your head, keep the right hand like this. Проверете с лявата ръка дали излиза хладен вятър от фонтанелата. Bend your head and see. Наклонете главата и проверете. The hand should not be on the head, but away from it. Ръката трябва да бъде не върху главата, но на разстояние от нея. Some of you might feel hot because you have not forgiven. Вероятно, една част от вас ще почувстват топлина, защото не сте простили. So please forgive. Затова моля ви, простете. Now, put the left hand towards me. А сега поставете вашата лява ръка към мен. Bend your head, please. Наведете главата напред. And see with your right hand if there's a cool breeze coming out of your head. И проверете с дясната ръка дали излиза хладен вятър от фонтанелата. It can be far away also for some people. For some people it can be far away. За някои хора това може да бъде и на по-голямо разстояние от главата. Now again put your right hand towards me. А отново сега сменете с дясната ръка поставете към мен. And see with the left hand if there's a cool breeze. И проверете с лявата ръка дали има хладен вятър над главата. Now, raise your hands. А сега повдигнете ръце. And push back your head. И отметнете назад главата. And ask the question three times. И попитайте следния въпрос три пъти. Mother, is this the cool breeze? Michael. Of the all pervading power. Това хладният бриз на всепроникващата сила ли е? А сега моля ви, свалете ръцете си. Би трябвало да се чувстваме много отпуснати. И вие ще почувствате и хладния вятър. Нека тези, които са почувствали хладния вятър, или от главата да излиза. Please raise your both hands. Повдигнете двете си ръце. All of you have what? Оказва се, че всички сте го почувствали. Вероятно някои от хора съвсем малко от залата. Because you talk too much.
It's all right, you'll get it, it's all right. So, thank you very much. Благодаря, Шри Матаджи, благодари. Those who have not got it can also come down and the search of this can be the realization, those who have not got it. Maybe something wrong in the physical side. Нека сахаджи йогите, които имат по-голям опит, да дадат, да помогнат на тези, които не са получили хладен вятър, тези хора от залата. You can come down here this side. Елате от тази страна. Please. This is the chance of the life. Това е шанса на вашия живот. Niko jagat karke sab ke paap haro aashirwad mangal maya dekar paavan sab ko karo janam maran ke phere mit gaye janam maran ke phere liye mata ji humko darshan hue tumhare इसीलिए माता जी हमको दर्शन हुए थे हमको दिखाऊं नई दुनिया का नजारा अंधा पढ़े लंगड़ा चले राहत दीवाना पा जाए देखा जल्लाद को तौहीद में ढलते हुए देखा बाजारू तबीयत रूहानी बनते हुए देखा जल्लाद को तौहीद में ढलते हुए देखा बाजारू तबीयत रूहन बिखिलते हुए देखा टूटे दिलों को प्यार में खिलते हुए कर दूर भरम अपना है ये वक्त कयामा तो जख्म तू आ जाएगा अगर अभी न जाना कर दूर भरम अपना है ये वक्त कयामा तो जख्म तू आ जाएगा है सूरज चांदनी उगलता है निष्कलंक चांद को देखा है ये वो जन्नत का नजारा है